През октомври 2009 година Европейската комисия, България беше, по доклад на Европейската комисия, беше България наредена сред петте най-добре справящи се с кризата държави, с най-стабилна финансова позиция. Днес, въпреки че нямаше нужда да се справя с тежки фискални проблеми, бюджетни дефицити, огромни плащания по външни задължения, некомпетентните действия на правителството задълбочиха кризата и направиха ефектите и сравними с най-тежко засегнатите държави. България е в групата с най-нисък ръст на брутния вътрешен продукт през 2010 година, много близък до нулата. България е една от трите страни с най-висок ръст на безработицата. България е една от петте страни с най-висока инфлация. Всичко това заедно с замразените вече 22 месеца доходи и пенсии, които според Симеон Дянков ще останат такива и до 2013 година, прави българите очевидно един от най-тежко засегнатите от кризата граждани на Европейския съюз. За две години правителството увеличи публичния дълг с 2 милиарда лева, то 16,2% или 11,4 милиарда лева. И продължи харченето на фискалния резерв, който още към март доближи критичната граница от 5 милиарда лева. Продължава да се задълбочава хроничната вече неспособност на правителството и приходните администрации да обезпечат необходимите приходи и да увеличи събираемостта. Събраните от приходните агенции 640 милиона лева по-малко приходи от планираните за 4 месеца заплашват не само изпълнението на маастрихтските критерии, но вероятно ще наложат и за трета поредна година актуализация на бюджета на страната. Държавата в лицето на МВР и агенция Митници продължава да не се справи с контрабандата на акцизни стоки, преди всичко на цигари. Според данните на Митницата и на Финансовото министерство, през 2010 година са обложени 10,8 милиарда къса цигари, два пъти по-малко отколкото през 2008. Спадът на обитените цигари през 2010 процентно изражение спрямо 2009 е около 37%. Делът на контрабандните цигари в България е над 60%. Непоразлично е положението при горивата. При завишена акцизна ставка с 3,6% и при приблизително 15% повече обмитени горива от началото на 2011 година, нарастването на приходите от акцизна горива е по-малко и не съответства като процент на количествата. Това означава, че има завишени митнически измами с оцветено гориво. Усвояването на европейските фондове рязко спадна. България загуби позиции. При финансирането на проекти по социалния и регионалния фонд от 14-то на 25-то место, а при кохезионния фонд сривате от 6-то на последното, 15-то място. Към месец април са разплатени едва 965 милиона евро, почти 20% от които въобще не са стигнали до българските бенефициенти, а просто са преместени от едни сметки в други. Драстичният срив с 58% на чуждестранните инвестиции за 2010 година и отрицателните им стойности за 4-те месеца на 2011-та са доказателство, че ниските данъци са необходимо, но недостатъчно условие за привличането на чуждестранните инвеститори. Противоречивите сигнали, които излъчва правителството, непоследователната икономическа политика, демонстративната полицейщина, тенденциозното отношение към бизнес субектите, безцеремонното нарушение на правилата и дори на Конституцията, по-късното налагане на определени близки до управляващите фирми и масовата корупция очевидно слагат своя негативен отпечатък върху бизнес климата в страната и нейната атрактивност за чуждите инвеститори.